ръцете на съдбата. Велик японски войн на име Нобунга решил да атакува неприятеля. Макар армията му да била една десета от състава на враговете, той бил сигурен, че ще успее, но войните му се съмнявали. По пътя влязал в шинтоистка гробница и казал на приближените си: след като посетя гробницата, ще хвърля монета. Ако се падне ези, ще спечелим. Ако се падне тора, ще загубим. Съдбата ни държи в ръцете си. Но Нобунга влязал в гробницата и се отдал на тиха молитва. После излязал оттам и хвърлял монетата. Паднало се ези. Неговите войни с такова нетърпение очаквали да се бият, че с лекота спечелили битката. Никой не може да промени хода на съдбата, казал след битката адютантът му. Наистина, никой не може да попречи на ръката на съдбата, казал Нобунга и показал монетата, която била с две еднакви страни – език.